И здравейте хора, аз съм Валери, вие сте с моя YouTube канал. Днес е моето завръщане, защото отдавна не съм качвал горе-долу от една седмица, защото бях просто на море. Но сега вече започвам да се връщам с видеята, доста ударно. И така, днеска съм решил да играем Last Day on Earth. Хайде, нека съм ята на влизам в играта. Днес мисля да обера полицейското управление, защото днеска бях с нагласа да го обера, но трябваше да изляза навънка за малко. Но сега ще го обера тук с вас. Ще само да ме зареди. Не забравяйте хора да оставите по един лайк, да се абонирате за канала и да пишете някой коментар за нещо. Ето ни хора тук. Аз сега съм малко натоварен, защото ходях в гората да събирам малко ресурси, затова ще се разтоваря и сега ще се върна, като съм готов с нужните материали. Така хора, взех си някакви материали, които са нужни за полицейското управление. Мисля, че това ще е достатъчно и влизам в картата и отиваме. За сега размишлявам дали да си правя генератор, защото ако искам да отключа тези зони, където има други руди, ще ми трябва да отида на този Watchtower и да сложа там един генератор и тогава ще се отключа, но аз нямам. Имам нужда материали, не знам дали ще си правя, дали още да си правя, защото в момента главният ми приоритет е да си пусля мотора. От мотора ми трябва само един газ танк. Единия път от бункер Алфа, който го обрах вчера, или не се сещам кога беше, ми даде един газ танк, но аз не го взех и бункера се ресетна и в момента нямам газ танк и не ми е давал. Което е много гадно и даже не знам, може играта нещо се е бърнала и да не ми дава. Което ще е много зле. Тук няма нищо да е. Тук има някакви булкуци, даже не знам защо го такова. Хора забравя да взема хилови. Ама няма проблем, защото тук имам някакви хилови. Бандажки нямам ли? Добре. Явно ще се наложи да вземем големите аптечки. Няма да ги изхарчвам всичките, ама все пак трябваше да седя в филбокса. Защото при спешни случаи. Убиваме зомби офицера. Така, хора, другото видео, което ще е утре или после, може би, мисля да игра на някоя страшна игра, но пишете в коментарите все пак, ако имате някаква идея на какво да играя, на каква игра да играя. Той ще го довърши с узитора, защото той се хилва и ще ми отнеме повече време. Добре. Не, те Бога левел 3, аз съм само левел 2, не мога го отворя. Гадно. Те неща после ще ги взимам. Но тук има два зомби офицера. Къде излязаха тя? Че искам да дължа тя по слабите. Иначе той не спра да ми идва от той. Значи аз искам да убия първо другите и те ми таковат. Тоест, дете е брониране не спира да ми идва на пътя. Че толкова бърз. Добре ще с това направя. Да е готово. Да лутнем това. Много една голяма аптечка, това си използвах. И видяха ме. Тук ще пълнам катаната. Тя е нещо чупане тази катана, ама нищо.
Добре, умря. Бам, че те е много броня на тези зомби, за ти не мога да направя повече демидж с катаната. Буквално катаната на Хеви взима 135, а пък на този му вземам само... А пък на този му вземам само 43. Смятайте колко е бронира. И той е също. Той е само по 3 му взема. Мера, хубаво, че си пуснаш, четеш, че идеме такова времето. Оп, такава книжка е да ми буства експита. Да ми дава експи. Бандаж, ще го използвам. Добре. Мисля, че завървам на добро темпо. Мисля, че няма успя да събера за зелена картичка. Миналия път успяха, но този път не ми дават. Буквално. Ще ми теsto какво ще дадат в другите. Това го убия с катаната. Сега взимам лузото за те, ще са бронирани. Той е много бърз. Буквално само от ледени, че му правя. Тоест така, една от най-любичи бронята, слад бронята. Той ме видя. А той беше щит. Да, той е експлозивно зомби. Опа, гърме. Бум. Нищо не ме пусна. Разжалващо. Тук, хора, един съвет. Първия път, когато идвате тук да вземате полицейство, тук има една синя картичка. А сините картичка много опит, са много трудни да се вземат. И ви дава едно нещо като... Не мога да го обясня, където тук горе, след малко ще им в нея стая, ето тук горе, където мисля на героя, има едни левели. Там трябва да убиеш зомбита и с всеки левел те стават по-силни. И състои прямо един път, като го прекъснеш, че не може да го пуснеш, освен ако нямаш това. И с това ще мога да го пуснеш много. Да продълбим този. Сега... Добре, свършим пушката. Убих. Все пак с катаната. Катаната ми е буквално на един хит. Имам 2 ключа. Аз не съм правил левели, ама сега ще направя там 2-3 левела. Може би. Даже може повече. Броулер. Добре, убихме го. Тук може да има експлозивно зомби и така с затворник. Добре, не мога цели. Сега то загубим. Това не трябва да се доближавате до него, защото в бута се щита и възстанва. Ще ги убием и те с пистолета. Не искам на пистолета, Искам с трабата да го убия. Малко ще отнемем повече време, ама... На 2 кръв умере. Отваряме от това. И ще направим малко левели. От някъде тук едва на зъби, май това за спалото. Сега ще темпнем още една книга. Бандаж. Няма го спомням сега. Ето, то става. Сега го убием. Тая тлаба има някакви атачманти, обаче тя прави само демидж повече. Това е 26, другото е 27. Но това ме е по-бързо. Не. Буквално нищо ми променя сякаш. Това ще отворим. Бам, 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 бам.
Убил го. Тук би трябвало нещо по-хубаво, защото е при зомбито. Не, път не дай. Да, по-хубаво. На какво ли се надявам по-хубаво, не? Ей, тук ще отворя също. Тук помня, че тези зомби май ставаше, ама... Траба има, но... Вау, тук има добри работи в той. Имаше добри работи в това. В това лего. И както виждате, почнах вече чаленджите. Изчистиха първата вълна. Колко имам? 7 такис. Бам, отново. Този път ми идват ето един джелбърд. Оля, бронята ми се щупи. След малко е пречупане. Добре. Няколко. Нямам много, аз имам ли тук? Имам. Мога да взема. Саме тук. Има и раят зомби, чакай сега. Какво стана? Хора, бъгна ми играта. Така хора, видях как ми бъгна, цъкнах четката, не ми даде да се хилна, някакви такива глупости. Взех си работите, взех си още една лопата и един пистолет и този. И имам такова, това дето да справях това с синьото, с което може да рестартираш това. Върнах се работите и сега ще направя още няколко вълни и ще се включа с вас, като се отворя награди. Здравейте хора, пак съм аз. Върнах се. Както виждате, взех си друга броня, но ми я изпочупиха. Минах 6 вълни от това. Чупя много оръжия. И хора, на крайната вълна един голям полицай, Hungry Chomper от този деца хила ми длопна е тази синя значка и буквално се върнах бронята. Върнах се там някакви огнестрелни оръжия. Зелено също успях да си крафна. Взех си едно сиво и имам още 5 такива значки. Много съм доволен и така хора. Надявам се ви харесало това видео. Слушайте лайк бутона, абонирайте за канала и ще се видим утре с следващото видео.